Здравейте! It's going down for real. Май този път много бързо стана. Е, нищо. Така, сигурно сте чували легенди за любящи баби, които не виж пионират на пейките пред блока, не мрънкат за пропиляната си младост и определено не се опитват да ви усъкътят с бастун патерици, изкуствено чине или арми от разярени гълъби. Гълъби. Да, гълъби. За жалост това са само легенди, защото истинските пенсионери са като... говежда. Добрите пенсионери наистина са само ми! Аз съм олицетворение на истинското зло! Аз съм демонът, който дебне беззащитните малки деца нощта! Аз съм кетч машината, която контузи Майк Тайсън, Михаил Шумахер, Владимир Путин, Осама Бин Ладен и Джастин Бибър! Аз съм унищожителката на живот и трошачката на черепи и изваждачката на очи! Буквално! Защото аз съм... Джон Си! Знаете ли как най-лесно може да ви излезе име на простак или лека жена? Само трябва веднъж да минете покрай бабите пред блока и да забравите да ги поздравите. Гаранция. Което ме подсеща за една истинска история. Преди няколко дена си търсех жена в OLX и попаднах на една много интересна обява. Пишеше продавам 6 стари камери за видеонаблюдение. Но на снимката нямаше камери. А нещо дори още по-ефикасно. Говежда. Никога не съм разбирала пенсионерите, които се занимават с клюки след като убийството на хора, толкова по-забавно. Дори мисля, че мога да си изпълня последното дете, което заклах. Май беше лятото на 2029-та. Ама чакай, ние още сме 2015-та. Добре, тогава лятото на 2015-та. Казваше се... Джон Си! Мисля, че трябва да спреш с това. Ако ти е мил живота. Е, предполагам, можем да оправдаем младостта с медикаментите, които употребяват. Ех, понякога толкова се отчаивам от живота, че обмислям да стана камикадзе в ислямска държава. Аллах Акбар! Аз съм на много силни успокоителни за книга. Бог, мисло тук, бе. Аз съм потресен. Аз съм жена с много пороци и много грехове. Аз съм на кон. Аз пък съм Джон Си! Ако не спреш, това ще пречукам, разбираш ли? Добре да обещавам, няма повече. То ние така или иначе трябва да приключваме, затова ако видеото ви е харесало... Чакай, искам и аз да кажа нещо. Добре, заповядай. Така, приготвил съм отмъщение на този комплексиран на попа тутманик Джон Сина! Who in the hell are you? I'm повежда! Земи бе, тапанар! И така, ако споделяте омразата ми към Джон Сина, може да харесате видеото, да се абонирате за канала на Тоо Лешпер и да правите каквото там искате, не ме интересува. Линкове за неговите социални мрежи има долу в описанието, както знаете. И, довиждане! Мразя ви! Down for it.